При 90% от хората с хипотиреоидизъм състоянието им се причинява от автоимунно заболяване, наречено Хашимото, което уврежда щитовидната жлеза. Въпреки че повечето хора, които се стремят да влязат в ремисия, просто искат да се чувстват по-добре, има още една причина да се погрижите за заболяването си, а именно, че това ще намали риска от развитие на други автоимунни заболявания. След като развиете едно автоимунно заболяване, вие сте изложени на повишен риск да развиете и други автоимунни заболявания. Останете с мен до края на видеото, защото ще разгледам темата в детайли. Здравейте, приятели! Казвам се Пламена Димитрова и правя тези видеа за всички вас, които спазвате безглутенова диета, за да се приспособите по-лесно, по-бързо и по-безболезнено към безглутенов начин на живот. В предишните видеа видяхме как консумацията на глутен може да причини неразположение, симптоми и дори заболявания, различни от целиакия. Консумацията на глутен от генетично предразположени индивиди е основен фактор за синдрома на пропускливи черва, като все повече се говори, че елиминирането на глутена от диетата на хора, страдащи от Хашимото, артрит, псориазис, лупус и други автоимунни заболявания, може значително да подобри тяхното състояние, а в немалка част от случаите да поставят заболяването си в ремисия. Не е необичайно хората да имат множество автоимунни заболявания. Възможно дори вече да имате друга автоимунна реакция, която все още не е достатъчно напреднала, за да предизвика симптоми. Това е така, защото автоимунитетът проистича от имунната система, която е станала прекалено дисбалансирана. Един пример нагледно показва как в здравен център, в който работят предимно с пациенти, страдащи от тиреоидит на Хашимото, пациентите са тествани за други автоимунни заболявания и 50% се оказват положителни за миелинови протеинови антитела, маркерът за множествена склероза. Това е мощен пример, който демонстрира защо е толкова важно да се управлява болестта на Хашимото, за да се предотврати развитието на други автоимунни заболявания. Проучване от 2012 година показва, че около 1 на всеки 6 души с Хашимото има друго автоимунно заболяване, като най-често срещаните са следните: атрофичен гастрит или хронично възпаление на стомаха, което причинява болка, гадене, повръщане и язви. Витилиго – загуба на цвета на кожата и развитие на бели петна по тялото. Целиакия – реакция към глутена в пшеницата, която може да причини тежки стомашни, мозъчни или кожни реакции и увреждания. Антифосфолипиден синдром, който може да причини кръвни съсиреци и спонтанни аборти. Множествена склероза – постепенна загуба на нервните обвивки, която причинява голямо разнообразие от симптоми, включително загуба на зрение, болка, умора и нарушена координация. Пациентите в проучването също така показват хронична необяснима анемия и повтарящи се аборти. Нелекуваната болест на Хашимото може да има далечни последици извън дисфункцията на щитовидната жлеза и нейните симптоми. Хроничното възпаление и имунната дисрегулация, свързана с Хашимото, могат да увеличат риска от развитие на други автоимунни заболявания, включително лупус, ревматоиден артрит, болест на Грейвс, злокачествена анемия, диабет тип 1, тромбоцитопенична пурпура, автоимунен хепатит и синдром на Сьогрен. Лупусът засяга множество органи и тъкани, причинявайки възпаление, болки в ставите, кожни обриви и умора. А нелекуваната болест на Хашимото може потенциално да увеличи риска от развитие на лупус. Болестта на Хашимото също се свързва с повишена вероятност от развитие на ревматоиден артрит, състояние характеризиращо се с възпаление на ставите, скованост и болка. И двете заболявания споделят много общи автоимунни механизми и нелекуваната болест на Хашимото може да допринесе за развитието на ревматоиден артрит. Докато болестта на Хашимото причинява недостатъчна активност на щитовидната жлеза, тя парадоксално може да доведе до развитието на болест на Грейвс, автоимунно заболяване, причиняващо хипертиреоидизъм. Хората, страдащи от Хашимото, могат да изпитат колебания в функцията на щитовидната жлеза, което в крайна сметка води до свръхпроизводство на хормони на щитовидната жлеза, характерни за болестта на Грейвс. Съвсем наскоро пернициозната анемия, състояние при което тялото няма достатъчно витамин В12, също беше свързано с болестта на Хашимото.
Автоимунната атака на щитовидната жлеза може също да повлияе на способността на стомаха да произвежда вътрешен фактор, протеин необходим за усвояването на B12, което потенциално води до пернициозна анемия. Ще ми е интересно да споделите в коментари под видеото какви автоимунни заболявания имате, в какво се изразяват симптомите ви, помага ли ви медицината да държите заболяването си в ремисия, как го менажирате, спазвали ли сте безглутенова диета и как се отразява тя на състоянието ви. Възможно е да имате хашимото, но да не сте диагностицирани, тъй като резултатите ви от конвенционалните лабораторни тестове са в норма. Това затруднява управлението и предотвратяването на по-нататъчни автоимунни заболявания. Въпреки това, ако имате симптоми, които включват надаване на тегло, студени крайници, депресия, умора и косопат, може да се нуждаете от по-задълбочена медицинска оценка, за да прецените дали имате понижена функция на щитовидната жлеза. На първо място трябва да изследвате нещо повече от вашия тиреостимулиращ хормон, т.е. ТСХ. Ако имате симптоми на понижена функция на щитовидната жлеза, трябва също да тествате за тиреоидна пероксидаза. Това е ензим, който играе важна роля в производството на тиреоиден хормон и тиреоглобулин, протеин, произведен от щитовидната жлеза. Когато произвеждате антитела към собствената си телесна тъкан, това е знак, че имунната ви система е нерегулирана и че други телесни тъкани са податливи към развитие на автоимунни заболявания. Автоимунитетът е многостранно заболяване, което зависи от генетиката, факторите на околната среда, инфекциите, здравето на мозъка и други здравословни разстройства, но както клиницистите, така и следователите са открили някои общи основи за управление на автоимунните заболявания. Първо, преминете на безглутенова диета. Повечето автоимунни пациенти реагират много положително на строга диета без глутен. Глутенът предизвиква силна възпалителна реакция при много хора, като в крайна сметка причинява непоносимост към глутен. Тъй като части от глутеновия протеин имат същата молекулярна структура като тъканта в някои части на тялото, това може да предизвика имунна атака срещу тези тъкани. Проучванията показват връзка между глутена и редица автоимунни заболявания, включително хашимото. Ако имате недиагностицирана непоносимост към глутен, редовната консумация на глутен поддържа имунната ви система в постоянно хипербдително състояние. Това причинява хронично възпаление, възпалителни здравословни нарушения, обостряне на автоимунни симптоми и повишен риск от развитие на допълнителни автоимунни заболявания. Второ, спазвайте автоимунен палеопротокол. Някои хора с тиреоидит на Хашимото се чувстват страхотно и подобряват симптомите си, когато преминат на диета без глутен. Повечето обаче трябва да следват автоимунната палеодиета, за да разберат кои други храни предизвикват при тях възпаление и симптоми. Основната причина, поради която хората развиват множествена хранителна чувствителност е, че страдат и от пропускливи черва. Състояние, при което стените на червата стават повредени и прекалено пористи. Това позволява несмлени храни, бактерии и други патогени да нахлуят в кръвния поток, където те предизвикват възпаление, хранителна чувствителност и здравословни нарушения. Справянето с пропускливите черва е в основата на повечето автоимунни протоколи на Хашимото. Една от първите стъпки е да спазвате диетата, която елиминира храни, които обикновено провокират имунна реакция, в продължение на поне 4 до 6 седмици. Много пациенти с Хашимото установяват, че се чувстват много по-добре, когато премахнат и храни като млечни продукти, царевица или други зърнени храни. Доказано е, че в допълнение към спазването на диетата, приемането на избрани хранителни и билкови съединения помага за възстановяване на чревната лигавица. Понякога диетичните промени сами по себе си могат значително да намалят автоимунните обострения и да спрат прогресирането на увреждането на щитовидната жлеза. Трето, дръжте под контрол трите хормона – кортизол, инсулин, естроген. Три са факторите, които често работят заедно и предизвикват значително възпаление и автоимунитет. Кортизол. Това е надбъбречен хормон, който управлява нашите реакции на стрес. Автоимунните пациенти често имат нива на кортизол, които са хронично високи или ниски. Инсулин. Инсулинът е хормон, който помага за регулирането на кръвната захар.
Много от автоимунните пациенти имат хронично висок инсулин, който е предвестник на диабета. Това създава силно възпалително състояние в тялото и в мозъка. Естроген. По-голямата част от пациентите с автоимунитет и Хашимото са жени и естрогенният дисбаланс е често срещан при тях. Това е така, защото дисбаланса на кортизола и инсулина причиняват хормонален дисбаланс и при естрогена. Това предизвиква възпаление. Трябва да се отбележи, че мъжете също могат да бъдат засегнати от естрогенен дисбаланс, който причинява развитието на женски характеристики като мъжки гърди или плачливост. Дисбалансите в кортизола, инсулина и естрогена работят заедно, като поддържат тялото хронично възпалено и предотвратяват способността му да възстановява и поправя увредената тъкан. Това е особено очевидно в чревната лигавица, което води до пропускливи черва. Пропускливите черва позволяват на несмлени храни, бактерии, алергени и други патогени да преминат през чревната стена в стерилната среда на кръвния поток. Веднъж попаднали там, те започват да предизвикват имунни реакции и възпаление в цялото тяло. Това е огромен фактор, който в много от случаите води до автоимунитет, а дисбаланса в хормоните кортизол, инсулин и естроген насърчава пропускливите черва. Като се фокусираме върху тези три области на дисфункция, можем да помогнем за възстановяване на здравето на лигавицата на чревната стена, да намалим възпалението в цялото тяло и да намалим автоимунните атаки срещу тъканите. Понякога диетата не е достатъчна и е необходима по-интензивна терапия. Стратегиите включват откриване на вирусни, бактериални или гъбични инфекции, ако има такива, възстановяване на чревния микробиом, подхранване на важните колонии от здрави бактерии, които живеят в храносмилателния тракт, възстановяване на здравето на черния дроб и търсене на други фактори, които предизвикват автоимунни атаки. В бъдеще ще говоря все повече по тези теми, затова ако имате интерес, пишете ми в коментар под видеото какво бихте искали да видите в този канал, кои въпроси ви интересуват и ще правя повече видеа на тези теми, които ви вълнуват. Това беше от мен за днес, приятели. Абонирайте се за канала ми и цъкнете върху камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам ново видео. И не пропускайте да гледате видеята за връзката на Хашимото с глутена и за връзката на Хашимото с друго, по-малко известно, но също толкова подмолно и опасно автоимунно заболяване – целиакията. До нови срещи!